Най-добрата машина по тези земи, това си ти. Здравейте! Нашите тела са перфектни. Те се лекуват. Веднъж слизах от електрокар и стъпих на криво. По принцип какво става? Нали, ходиш на доктор, нали, може да те обездвижат за поне седмица-две. Различно. Аз обаче реших да се легна спокойно, да се отпусна. Да се отпусна толкова добре, особено място, на което стъпих на криво, че да не усещам дали е вдигнат, или изпуснат, или свит. Отпускаш се напълно. Стоях така към половин час, един вид медитация, някои му казват. Различно е. И нали, имаше хора, които искаха да викат линейки, работи и така нататък. Казах, спокойно, оставете ме сега на мира. Ще се оправи. След половин час станах бавно и започнах да стъпвам. Нали, имаше болки, но след един ден и нещо вече си ходех почти нормално. След 2 дена и нещо вече стъпвах напълно нормално. Така че, ето,